своите приятели от оживителната сила на българския фолклор ще черпим вдъхновение и в днешното предаване. И днес ще имаме възможност да се насладим на песни, музика, танци в изпълнение на ревностни българи, които пазят своя род, своя език, своята култура. Българското народно творчество. Следващите минути вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана съвсем накратко. Днес предаването ще открие групата за автентичен фолклор извор от Родопа, село Горско Ново село, община Златарица. След това ще слушаме група за обработен фолклор Ахинора към народно читалище Съзнание, град Испарих. Хор текински напеви от бълчишкото село Оборище също ще има изява днес в Балкан фолк. Това важи и за певческа група за изворен фолклор към народно читалище Свети Свети Кирил и Методи, 1922, село Копривец, община Бяла. В рубриката Открити очаквайте среща с фолклорна група Синове на Добруджа към културен център Констанца, Румъния. Съвсем накрая на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец май». Вече сте наясно как ще изглежда днешната ни среща. Сега започваме с изпълнение на певиците от Горско Ново село. Чуйте ги! Пушка пукна в гора зелена, пушка пукна.
от Родопа и група Хинора от Испарих, която ще звучи в следващите минути. В творческите си истории имат много данни за участията и постиженията, както в Старопланински събор Балкан Фолк, така и в Черноморския събор, в Европейския шампионат по фолклор. Ръководител на изпълнителите от Испарих е госпожа Дочка Павлова. Велико Търново, отдавна не сме се виждали. Какво се случва с Хинора? Благодаря ви много. Наистина доста години, 5-6 години не сме идвали в Търново, но през тези години ходихме в Свищов, също така и в град Несебър. В Балчик ходихме, в други градове и затова отсъствахме. Но тази година всички самодейци пожелаха да дойдат в Търново, просто им липсва Търново. И за това дойдохме и сме благодарни за организацията, за посрещането. Много сме доволни. Хотела ни е много хубав. Пожелавам на всички самодейци като нас да бъдат така добре подготвени, изявени и дай Боже за напред да отидем и в чужбина. А какви песни изпълнявате? От кои области? Значи ние изпълняваме песни от всички области на България. Тракийски, Добружански, Северняшки. Защо? Защо? Между другото, нашите костюми са тракийски. И просто този фолклор, особено тракийския, повече ни допада. Но се стараем всички области, нали, да не ги прескачаме. Какви са плановете на колектива? Желаем да излезем извън България, защото нашия състав наистина има голяма перспектива. Hi, get it,
Следващият състав, който ще запише изява в днешното предаване, е от село Оброчище. То се намира близо до Черно море. Совка Кръстева е ръководител на формацията, която ще слушаме сега.
приятели на Балкан Фолк, останете с нас и в следващите минути, защото предстои да ви представя един състав, който е сред най-дългогодишните участници в Старопланински събор Балкан Фолк. Става дума за дамите от село Копривец, община Бяла. Гледайте ги и им се радвайте! Една и стана мамо в селото, в селото мамо на хорото. Една и стана мамо в селото мамо на хорото. На хорото мамо на челото, но не знае стана де порето. На хорото мамо на челото, но не знае стана де порето. Ни то жене мамо, ни то копа, само тенджерите мамо хлопа. Ни то жене мамо, ни то копа, само тенджерите мамо хлопа. Под солкама лежи тяна сянка, и се носи мамо сладка дрянка. Под солкама лежи тяна сянка, и се носи мамо сладка дрянка. Обяд прави мамо в мазето, в мазето мамо до бачето. Обяд прави мамо в мазето, в мазето мамо до бачето. Па надигни мамо паничето, па и стане реко на сърцето. Па надигни мамо паничето, па и стане реко на сърцето. Ще ви помоля първо да се представите. Певческа група за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1922, село Копривец, община Бяла. Групата съществува от 97-ма година. Почти от създаването на Старопланински събор Балкан Фолк. Да, и сме от основателите на Старопланински събор. Всяка година имаме участие, доволни сме. Определено за това идваме. Благодаря ви за подкрепата през всичките тези години. Нека да поговорим за историята на състава, да кажем какво се случи с вас през тези години. Ами, през тези много участия, не толкова много, но качествени, мисля. Ми лауреати сме почти винаги на Старопланински събор. Не мога да кажа точно годината, но 2 години, че сме и сребърни медалисти от Еврошампионата. Това е по-важното. Важното е и изворни. Имаме участие на англичанин при нас. Да, Фран Флеминг. Да, тя хареса състава на една от нашите изяви, които са правим всяка година в селото. Един традиционен празник стана традиция, Свети Дух. И тя ни е видяла и ни хареса и сега се учи песните и идва винаги с нас. Мисля, че пет. Колко? Пет? Пет години. Пет години е при нас. Харесва ли ви българската песен? Говори български. Не говори много добре български. Българската песен. Харесва ли ти българската песен? Да. Да. Yes. И за това много е тук. Много добра. За това е тук, защото хареса фолклора ни. За изворния фолклор да поговорим, този на село Копривец. Така сте се изписали група за изворен фолклор. Сега, песните само от вашето село ли са или от областта? Ами не са само от нашето село, за съжаление, защото през годините, нали, ние сме участвали преди в Копривщици и насам натам вече те изчерпват са, пък и тия възрастните хора, които са ги пяли по седенки и тъй нататък, вече няма откъде да черпим толкова. След като се представиш някъде създадена песен, след това то става обработен фолклор, някой я харесва, взима я и обработва. Така че не, от региона и всички от групата имат грижата, тия, нали, жени, ако харесат някоя песен, споделят я, изпяваме, научаваме, разучаваме и така. Рекох ти стой, не казах ти, рекох ти стой, не казах ти, кога мина. Не дрънкай, бели,
следващите минути ще разкрия пред вас румънския фолклор. Това означава, че ще слушаме румънски състав в рубриката ни Откритие. За първи път синовете на Добруджа, те са от Констанца. Елена Юнеско, голямата народна певица, е ръководител и създател на формацията. Când doi zice foaie verde frunzișoară, parcă simți că rup de aici din inimioară, că e de-a ta. Hai că-ți fie cu ea, necinare. Când auzi dragă noastră zis de bine, parcă simți cum toate petrele sunt tine, mai, mai, mai. Sunt pe cele mele, mai, taurică, mai, hei, taurică, mai, hei, Добър ден на приятелите и зрителите от Велико Търново и България. Благодарим на Балкан Фолк за организацията около посрещането ни. Am avut bucuria să unim cântecele, folclorul, dansul la dumneavoastră acasă. Преди време нашият ансамбъл Синове на Добруджа започна работа с ансамбъл Хорце. Станахме много добри партньори. Репетираме заедно и се получава едно много добро представяне на сцената. Репертуарът ни е от Добруджа, игри и танци от нашия роден край. Танците се играят в много бърз ритъм. Динамиката е вихрена, затова и хората много обичат тези танци. В нашия състав се радваме на присъствието на преподавателя в Колежа за национална музика в Констанца, господин Данила Глига. Той изпълнява не само народна музика, но и песни рапсодии. Я кънта на 10 инструменти. Фагот. Свиря на много инструменти. Фагот, убой, гайда, кавал, окарина, драмба и много други. Била съм на турнета в Кан, Франция, в Италия и други държави. С открито сърце съм към тази музика, но и самата аз имам песни. Сама си създавам репертуара. Музиката е моя живот, докато съм жива ще пея. Добруджа е плодородна градина, е песен, която създадох преди години. Тя се харесва много и от млади, и от стари. Песента обединява всички. Превърна се в наш химн. В състава вече влизат и млади изпълнители.
sunt cu ochii cum tu înflorești. Dobro, ce mândră grădină tare, dragă mi-ești. Mândră sunt văzând cu ochii cum tu înflorești. Străbună, mucur verde greu. Dobro, ce mândră grădină, tinerești mereu. Tu ești vatra mea străbună, mucur verde greu. Din diri, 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 din diri, cântă țara mea. Din diri, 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 din diri, cânt și eu cu ea. Е, приятели, след румънския фолклор се връщаме към българския, за да слушаме четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месец май». Вижте нашите предложения и изберете едно от тях. Helenă cu băbă, pocănii și druștite, a
Накривил и кълпачето, ей така, па така. Еген деда, червен деда, ей така, па така. Накривил и кълпачето, ей така, па така. Ей така, дум, така, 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 па така. Накривил и кълпачето, ей така, па така. На ладоре, на ладоре, ей така, па така. Накривил и кълпачето, ей така, па така. На ладоре, на ладоре, ей така, па така. Нагоре, на ладоре, ей така, па така. Па отиде у селото, ей така, па така. Па отиде у селото, ей така, па. Па се пана у лозото, ей така. Е, приятели, това беше всичко от нас за днес. Сега е време да се насладите на хубавите изпълнения, като гласувате за това, което ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Има още един вариант за връзка с нас. Той е в интернет. Адресът ни е в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път!